Пак сме Shadow Speed, Феникса и ти казваш. Next match. И сега ни засмуква NLO от преди минута две. И ние се разлакваме в космоса. Космик Симулатор Голд. Не знам какво казах. Ние се бъгнахме. Ти снимаш? Бъгна. Ами да, това е идеята, за тук вече не можем да се избъкнеме. Тъфа. Но вижте колко лагва, когато си в космоса, вижте. Е така лагваше в началото компютъра ми. Е така лагваше в началото. Защото е така ми вървеше играта. Като още не бех минил вила картата. Сега вече не знам как се измъква. Но седи в компютъра, но пак. Може ли си измъкнеш? Вече не мога. Дън-дън. Ще издава от тиграта. Еми, най-добре. И сигурно това беше всичко за днес. Ако видим още нещо интересно, ще ви... Ще качим клип. Поне сега кога е компютъра, хора. Е така ми лагваше в началото. За сега...